Адвокат Людмил Рангелов вече тук при мен в студиото. Здравейте, адвокат Рангелов. Здравейте. Благодаря ви, че сте тук при нас. Последните няколко дни интензивно се говори в ефирите, в телевизионните студия за този случай, който възмути и покрити всички нас, буквално. А днес има и национални шествия в над 23 града, ако не се лъжа, в цялата страна. Съобщавахме за 20, но вече са около 23. Защо сега чак разбрахме за този случай, след като се престрашиха близките? Това е първият въпрос, който аз лично като човек и като жена си зададох, след като това се е случило в края на юни, поправете ме ако греша. Да, точно, в момента сме края на юли и този човек, извършителя, сочения за извършител, чак сега е задържан. Преди е бил задържан, ама пуснат. Какво се случва? Къде е проблема? Какво е вашето обяснение? Това се случи, защото близките на пострадалото момиче са направили извод, че не се работи по техния случай. За един месец можеше изобщо да се приключи цялото досъдебно производство. Ако се работеше активно, от самото начало, ако се работеше активно. Имаме ли обаче проблем с органите на реда, които в една или друга сфера не са си свършили работата? Като под органите на реда слагаме правоохранителните лица, защото в крайна сметка, да, близките са мълчали от така надеждата, че се работи по случая, от страх също са мълчали, да, в известен смисъл, защото първите интервюта бяха в гръб на близките на момичето. Това си го спомням пред колегата Мартин Георгиев. Къде е пробойната? Къде е грешката? Защо? Пробойната е на много места. Самия факт, че пострадали от престъпление в нашата държава се страхува от извършителя, говори, че правоохранителните органи не си вършат добре работата. Във вчерашната пресконференция, да речеме този... Какво мислите за тази пресконференция? Адекватна ли беше като... Абсолютно, абсолютно неадекватна в посока и МВР, и прокуратура. Директора на областна дирекция на МВР каза, че системно извършват проверки в тези заведения за забавления, дискотеки, казина и така нататък. Как тогава допуснаха лице, което е осъждано да работи като охранител, без да има трудов договор, но все пак работи вътре с съответното означение на гърба. И позицията му на охранител му дава и някакво самочувствие, защото в нашата държава всеки, който вдига 140 кг от лежанка и е татуиран, е подходящ за охранител. Що се отнася до прокуратурата? И голям мъж. И голям, да, да. Да, едър, това е достатъчно. Вложих леко ирония. Да. Що се отнася до прокуратурата, очевидно личеше, че са изпуснали случая в началото. Просто за всеки, който има някаква практика в наказателните производства, това личеше очевидно. Сега назначават петорна експертиза. Ами уврежданията на това момиче предполагат не само участие на един съдебен лекар, а предполагат участие на естетични хирурзи, пластични хирурзи, невролози и така нататък. Такова? Как се пропускат? Ами вижте, летен сезон. Логични, адекватни, разписано по закон действия. Назначен е някакъв наблюдаващ прокурор. Наблюдаващия прокурор излязъл в отпуска, дал е някакви указания, как ще се работи по тези указания, няма кой да контролира. И изведнъж онзи ден, след като се вдигна шум около този случай, прокуратурата решава да сформира екип и назначават, определят нов наблюдаващ прокурор. Това дело, този казус, не предполага такава сложност, че да работи цял екип от прокурори. А когато се чуе екип, обикновено веднага се размива и отговорността. Кой точно отговаря и за какво точно отговаря. Това е причината. Несериозно отношение към този случай. И ако първоначално са имали обвинение за средна телесна повреда, защото такова е било обвинението,
прокуратурата е пропуснала да види, че там става дума, ако става дума и за лека телесна повреда, то тя е причинена с особена жестокост. А леката телесна повреда, причинена с особена жестокост, вече не е деяние, което се преследва по частен ред. Май това се пропуска, май. Ами да. Това е пропуснато тогава. Ами разбира се, особената жестокост е била налична от първия момент, когато са научили за този случай. Дайте да разсъждаваме малко през закона и за тази лека и средна телесна повреда. Да говорим, как е разписано като лесна, като лека, прощавайте, телесна повреда и като средна. Леката телесна повреда е тогава, когато те са два варианта на лека телесна повреда. Тежката форма и леката форма. При тежката форма на лека телесна повреда, това е временно разстройство на здравето. Медико-биологичната характеристика се определя като... Като физиология, не като психика. Като физиология. Временно разстройство на здравето, не опасно за живота. Леката форма на леката телесна повреда е болка и страдание. В случая съдебният лекар е установил по-тежката форма на леката телесна повреда, а именно временно разстройство на здравето, не опасно за живота. И това е дало основание на въззивния съд, в случая Старозагорски окръжен съд, на съдебния състав, да приеме, че това е такъв резултат, се преследва по частен ред и да не вземе мярка за неотклонение задържане под стража на лицето. Къде отиват психическите травми? Те как се измерват през правото и постановявайки някакво... Психическите травми те се определят като неимуществени вреди и се измерват в парични обезщетения. А сега, след като вече всичко го имаме на масата, имаме сочения за извършител задържан. Ще се прави петорна експертиза. Къде ще попадне това обвинение? Под общ характер или частен? Предполагам от общ характер. Сега вече има и други факти излязоха, които пращат деянието като такова от общ характер. Заканата за убийство. Това да не го пропускаме, да. Това е обвинение, което е сериозно. За него е предвидено наказание лишаване от свобода до 6 години. И е напълно съставомерно в случая, защото от заканите, които е отправил извършителя на 24 и 25 юни, са били последвани от това обезобразяване на 26-ти. От там. Тук ще има вероятност, с голяма доза вероятност, ще има и обезобразяване, което също е средна телесна повреда, защото то няма да така да бъде отстранено в кратки срокове. Трайно е това обезобразяване. Сега, вчера загадна прокуратурата за възможността за още една средна телесна повреда, а именно изпадане на лицето в безсъзнателно състояние. За това обаче имам резерви за доказването на това обстоятелство, защото сътресението на мозъка и изпадането в безсъзнателно състояние, то не се установява инструментално с някакви медицински възможности. То главно се установява с помощта на свидетелски показания. Тъй като инцидента е станал между двамата и тъй като след това момичето вече е слязло при съседката, за да потърси помощ. Очевидно, ако е изпадал в безсъзнателно състояние, на това обстоятелство свидетели няма. Тя съобщава, че след първите удари вече нищо не помни, но не всяко зашеметяване или така дезориентиране представлява и загуба на съзнание. Там е деликатно дали прокуратурата ще успее да докаже подобно обвинение. Какво наказание може да получи наистина? Вие започнахте така да разглеждате закона стъпка по стъпка на база възможните обвинения, които могат да бъдат повдигнати. До каква присъда може да се стигне? Сега за средната, ако се стигне до
средна телесна повреда, причинена с особена жестокост, мисля, че така констатация за жестокостта ще бъде направена, наказанието е от 2 до 10 години. Като добавим и другите обаче, заканата за убийство. Когато как се случва нещата? Да, ще ви кажа. Когато лицето е обвинено в извършване на няколко престъпления, така, и съдът установи, че всяко едно от тях е извършено, за всяко едно от тях той определя съответно наказание, като след това остава като действащо най-голямото от така определените наказания. Нали? За едното деяние може да 3 години, за другото 5 години, за третото 8 години. Остава в сила 8. Деянието 8 години, наказанието 8 години. Така стоят нещата. Но това е въпрос все пак на известно период на работа. Колегата ви адвокат Димитър Марковски също говори пред няколко медии през последните 24 часа и е споделил следното изказване. Съдията по действащия наказателно-процесуален кодекс не е задължен да приеме констатациите на съдебно-медицинската експертиза. Съгласен ли сте с тази теза? Колко често се случва нещо такова и можеше ли на практика да не се говори изобщо за лека телесна повреда от вече длъжностните лица след съдебния медик? Сега, това не е нещо, с което трябва да се съгласявам или да не се съгласявам. То е разписано в закона. Тоест, в закона такава възможност. Разбира се. Такава възможност има. Закона предвижда. Експертизата е за да се ползват специалните знания на експертите, да се ориентира съдята. Но в началния период, когато още доказателствата са малко, работи се съвсем така експресно, съдята не може да пренебрегне това, което му е представено като доказателство от прокуратурата. Ако това доказателство сочи еднозначно на лека телесна повреда и ако прокуратурата е пропуснала да посочи, че тази лека телесна повреда е причинена с особена жестокост, да, то на съда не му остава особен избор. Само, колеги, сега ли имаме готовността? Разбирам, че в съдебната палата на Стара Загора очакваме изявление по темата, така че се прехвърляме на живо във всеки един момент, в който вече започнат да говорят магистратите по същия въпрос всъщност. Имаме готовност. Продължаваме с вас разговора междувременно. Имаме ли проблем с закона? Защото това е поредният случай, в който виждаме насилие. Аз не знам този случай дали можем да го причисляваме към закона за домашното насилие, защото те са били гаджета, не са живеели заедно. Сега това вие можете да ми кажете. Има ли как да се случи по този начин? Преди две седмици беше променен закон за домашното насилие. Липсва ли обаче някъде там в цялата законодателна рамка справянето с такива случаи? Госпожо Инджова, нищо не му липсва на закона. Липсва работа. Отговорна, навременна, компетентна. Това е което липсва. Обаче, за да се свърши тази работа, се изискват умни и работливи хора, а в нашата държава те стават все по-малко. Това е проблема. А пък да оставим на страна още началото на развитието на този човек, самото структуриране. Да, самото структуриране на неговата психика, на неговите ценности, там са големите дефекти. Благодаря ви, адвокат Рангелов. Благодаря ви. Отиваме към съдебната палата в Стара Загора. Казва, че са минати някакви граници или ще бъдат минати някакви граници. За мен тези граници, адвокат Рангелов, са минали след като виждаме нещо подобно да се случва в държавата ни. 18-годишно момиче, обезобразено, 400 шева, обръсната глава, счупен нос и какви ли още не травми, от които психически не знам дали ще се възстанови. Да. И на един въпрос, уважавам в някакъв смисъл правото и възможността те да си кажат съда, какво мислят, защо са взели тези решения, мотивите на съда, отговарят на събраните доказателства, точно, казвате така. Добре, обаче не чух отговор на въпроса, имат ли, защото Никодимов, колегата от БНТ, го зададе този въпрос, че са имали възможността да поискат допълнителни експертизи.
Първо ми кажете това така ли е и ако е така, понеже не чух отговора, защо не е направено това? Принципно да, има такава възможност, но пък тя е по-скоро теоретична, защото в този момент този съд трябва веднага да реши да остави ли това лице в ареста или да не го остави в ареста. Ако поиска назначаване на допълнителна експертиза, какво трябва да направи съда с обвиняемия? Да го пусне да чака резултата от експертизата или да го задържи? Няма... Какво ще стане, ако го задържи, докато излезе експертизата? Какви са рисковете, когато, например? Когато имаме особена жестокост, обаче това не е отбелязано от прокурорите. Така, приемаме, че съда го остави. Нали не е отбелязано? Не греша. Не, няма такова обвинение. Няма такова обвинение. Няма такова обвинение. Назначи... А може би за някого това не е жестокост? Назначи разширена експертиза и тя отговори по същия начин, както първата. Значи това лице престоява в ареста противно на закона. Без закона да позволява да стои в ареста, той е държано в ареста. И това вече е много по-сериозен проблем. Така че съда не бих намерил така основание да упрекваме съда. Може да не ни харесва. Да има такава обществена реакция срещу това определение на съда. Обаче закона е спазен. А човещината, за която се говори, тя трябва да се съдържа в самия закон и процедурите по неговото прилагане. Аз ви разбирам... А не, защото противен случай означава съда да действа по целесообразност. Имам един друг въпрос, хипотеза обаче, адвокат Рангелов, да. На финала. Влизаме във времето, колеги, приключваме сега. Вие казвате така, ако те бяха поискали допълнителни експертизи, за подозрения, посочения за извършител, трябваше да бъде задържан неправомерно, нали така? Ами да, разбира се, той има така, срокове, в които трябва да бъде човек, изправен. Така, този човек се пуска. Да. Ако не бяха излезли обаче близките да оповестят за този случай, имаме един... Няма да казвам какъв за мен човек, който ще остане безнаказан, не е ли така? Висока обществена опасност. Ако близките не бяха... Той нямаше да остане ненаказан, защото щеше да се забави и да поиска допълнителна експертиза, питам аз. Прокуратурата във всички случаи щеше да го направи. Въпросът е кога? Във всички случаи. Просто обстоятелствата предпоставят такова искане. Немарливо и забавено досъдебно производство. Това слага началото на всички тези последици и на обществената реакция. Как се лекува тази немарливо, за да бъдем спокойни за децата си, бъдем спокойни за нас самите? Дали е мъж или жена, няма никакво разбира значение. Разбира се, че няма. Дни се натрупаха няколко случая на нещо подобно. Едното на българското Черноморие с един чужденец. Да, този инцидент е един от многото случаи на една абсолютно агресия, която надминава представите на човешкото съзнание до къде може да се стигне в насилието. Как се лекува тая немърливост и забавяне обаче в правосъдната ни система? Както я наричате вие, нали, немърливост? Да, с бързо и пълноценно осъществяване на правосъдието. Пълноценно разбирам подробно изясняване на всички обстоятелства около деянието, събиране на доказателства, внасяне на материалите в съда с обвинителен акт и там бързи процедури за провеждане на съдебно следствие, наказание, първа инстанция, втора инстанция. Впрочем, това деяние специално е двуинстанционно. Би могло да приключи по-бързо и тогава всички ще са удовлетворени. Подозирам, че една голяма част от хората, които ще отразим и ние до вечера в тези национални шествия, ще искат точно това бързо и справедливо правосъдие. Благодаря ви, адвокат Рангелов, че бяхте тук. Благодаря ви. Продължаваме напред с една реклама, уважаеми зрители.